А опасното време продължава. Отново в сила е оранжев код за грамотевични бури и градушки. Кои са най-застрашените области? Отговорът очакваме сега от Гергана Малкоданска. Гери, към теб. Здравейте, първо към равносметката от изминалото денонощие. Рекордьор по най-големи количества паднал дъжд е Кнежа с 139 литра на квадратен метър. В Плевен паднаха 125 литра на квадратен метър. Оряхово и Русе 79 литра на квадратен метър. Добрата новина е, че в Западна България се очаква валежите да намаляват и да спират, но лошата е, че всичкият този дъжд се мести към Източна България. В следващите часове до полунощ и през нощта опасното време ще бъде в централните и в източните райони от страна. В сила са предупреждения и от първа, и от втора степен за интензивни валежи. Възможни са до 65 литра на квадратен метър. Очакват се мощни грамотевични бури и мариски от градушки. Утре времето вече ще бъде много по-спокойно. Към обяд ще превалява само в източните райони, а след обед и там ще спре, дори слънцето ще успее да се покаже. Обличайте се топло, температурите са с близо 15-20 градуса по-ниски спрямо последните дни. Утре ще бъде и много ветровито. Информация на Гергана Малкоданска. Благодарим.